Имунитетът ти е най-важната защита, но дали го поддържаш правилно през 2026 година? Стресът, замърсеният въздух и недостигът на ключови витамини могат да отслабят тялото ти и да те направят по-уязвим към болести. В следващите секунди ще ти покажа топ витамините, които действително подкрепят имунната система и ти помагат да се чувстваш по-здрав и енергичен през цялата година. Остани с мен! Знаеш ли, че имунитетът ти днес е по-важен от всякога? Остани с мен за 60 секунди и разбери защо. През 2026 стресът и натовареното ежедневие влияят директно на имунната ни система. Хроничният стрес отслабва защитата на тялото и ни прави по-уязвими към вируси и инфекции. Замърсеният въздух, химикали и токсини ежедневно атакуват организма. Това означава, че имунитетът ни има повече работа и е лесно да се изтощи. Много хора не получават достатъчно витамини и минерали от храната си. Витамин С, Д, цинк и селен са сред ключовите нутриенти, които подпомагат защитата на тялото. Имунитетът е твоята естествена защита. Грижи се за него с правилни хранителни навици и добавки. Напиши в коментар ти как подсилваш имунитета си. Витамин Д е един от най-важните елементи за силен имунитет. Но знаеш ли защо почти всеки има дефицит? Причината е проста – недостатъчно излагане на слънце, заседнал начин на живот и хранителни навици, които не осигуряват нужните количества. Този витамин има ключова роля за имунната система. Той активира защитните клетки, които се борят с вирусите и бактериите. Без достатъчно витамин Д, имунната ти защита е значително отслабена. Как да го приемаш правилно? Най-добрият начин е чрез комбинация от слънчева експозиция, хранителни източници, като мазна риба и яйца и при нужда добавки, съобразени с твоята възраст и здравословно състояние. Помни, правилният прием на витамин Д е малка стъпка, която прави огромна разлика за силния ти имунитет. Витамин С е класика за силен имунитет, но какво го прави толкова ефективен? Първо, той подпомага организма при вируси и настинки, като стимулира производството на бели кръвни клетки, основната линия на защита срещу инфекции. Второ, витамин С е мощен антиоксидант. Това означава, че защитава клетките от свободните радикали и оксидативния стрес, които могат да отслабят имунната система и да ускорят стареенето. Колко е достатъчно? Подходящата дневна доза обикновено е около от 75 до 100 мг за възрастни, но при стрес или настинка нуждите могат да се увеличат. Най-добре е да се комбинира с балансирана диета – плодове, зеленчуци и при нужда добавка. Витамин С е лесен, ефективен и доказан начин да подкрепиш имунитета си всеки ден. Цинк е минералът, който играе ключова роля за имунната система и е особено важен при първи симптоми на настинка или вирус. Когато тялото усети заплаха, цинкът подпомага активирането на белите кръвни клетки, нашата първа линия на защита. Но ролята на цинка не спира до тук. Той подпомага възстановяването на тъканите и намалява възпалението, което ускорява оздравяването след вирусни инфекции. За максимален ефект често се препоръчва комбинация с витамин С. Тази синергия усилва защитата на организма и подпомага бързата реакция на имунната система. Цинкът може да е малък минерал, но неговото влияние върху здравето и имунитета е огромно. Подкрепяй тялото си правилно и бъди защитен всеки ден. Селенът е малък, но мощен минерал, истински тих герой за нашата имунна система. Той играе ключова роля в защитата на клетките, като ги предпазва от оксидативен стрес и свободни радикали, които могат да ги увредят. Освен това, селенът е силен антиоксидант. Това означава, че подпомага организма да се бори с възпаления и стресови фактори, като по този начин укрепва имунната защита.
Особено важен е при хроничен стрес, когато тялото ни е постоянно изложено на натоварване и защитните му механизми отслабват. Добавянето на селен към дневния режим може да помогне за балансиране на организма и поддържане на здрава имунна система. Малък минерал, голяма подкрепа, селенът е твоят тих защитник за силен и устойчив имунитет. Витамин А е ключът към здравите лигавици, нашата първа бариера срещу инфекции. Той помага на носа, устата и дихателните пътища да действат като щит срещу вируси и бактерии. Този витамин не само защитава, но и поддържа здравето на дихателната система, като улеснява нормалното функциониране на клетките, които се борят с вредни микроорганизми. Липсата на витамин А може да направи организма по-уязвим към настинки и инфекции, особено при сезонни промени. Затова е важно да включваме в менюто си храни като моркови, червени чушки, тиква и черен дроб, или да използваме подходящи хранителни добавки. Витамин А е твоят естествен щит. Защитавай лигавиците си и дишай спокойно всеки ден. Витамините от група Б са като енергийна горивна станция за имунните клетки. Те подпомагат организма да се справя с ежедневния стрес, който директно влияе на защитните ни механизми. Стресът може да отслаби имунната система, но Б-витамините подкрепят нервната система и помагат на тялото да реагира по-ефективно срещу вируси и инфекции. Те участват в производството на енергия и синтеза на важни ензими, от които зависи работата на клетките на имунитета. Включването на Б-комплекс в режима, чрез храна като яйца, месо, ядки или подходящи добавки, може да бъде малка, но силна стъпка към повече енергия и устойчив имунитет. Б-витамините са твоят естествен начин да поддържаш имунитета и нервната система в баланс, дори в стресови периоди. Знаеш ли, че около 70% от имунната система се намира в червата? Пробиотиците са ключът към здравословен баланс на чревната флора, който подпомага естествената защита на организма. Те подпомагат растежа на полезните бактерии и ограничават вредните, като по този начин засилват имунитета и подпомагат правилното усвояване на хранителни вещества. Особено важни са след прием на антибиотици, те помагат за възстановяване на естествената микрофлора, която често се нарушава при лечение, и съкращават периода на отслабена защита. Добавянето на пробиотици чрез храни като кисело мляко, ферментирали зеленчуци или подходящи хранителни добавки е лесен начин да поддържаш имунитета си силен и устойчив. Пробиотиците не се виждат, но тяхното влияние върху здравето е огромно. Поддържай червата си здрави и имунитетът ще те следва. Все повече хора се обръщат към натурални имуностимулатори, за да подсилят защитата на организма си. Сред тях най-популярни са бъз, ехинацея и прополис. Бъзът е известен със своето действие срещу настинки и вируси. Той подпомага бързата реакция на имунната система и облегчава симптомите. Ехинацеята стимулира производството на бели кръвни клетки, които са основата на защитата срещу инфекции. Тя е отлична подкрепа в сезоните на настинки и грип. Прополисът е природен антиоксидант и антибактериален агент. Той подпомага имунната система, като предпазва клетките от увреждане и засилва защитата на лигавиците. Комбинирането на тези натурални средства с балансиран режим и подходящи витамини може да бъде малка, но мощна стъпка към устойчив имунитет през цялата година. Натуралните имуностимулатори са природният начин да подкрепиш организма си и да останеш здрав и енергичен. Правилната комбинация на витамините може да направи огромна разлика за здравето и имунната ти система. Някои витамини работят синергично и усилват ефекта си, докато други не бива да се приемат заедно. Например, витамин С и цинк се комбинират отлично, заедно подпомагат защитата на организма
и ускоряват възстановяването. Витамин D работи добре с магнезий, който подпомага усвояването му. От друга страна, някои витамини и минерали могат да се конкурират за усвояване. Например, високи дози калций могат да намалят усвояването на желязо, затова е важно да се планира правилно приема. Продължителността на приема също е ключова. Някои витамини се приемат ежедневно, докато други е добре да се редуват според нуждите и сезона. С правилна комбинация и дозировка можеш да извлечеш максималния ефект от витамините и добавките и да подкрепиш имунитета си всеки ден.